Дълго време не бяхме влизали в изостаналите сгради. Седяхме много дълго време. Дайте да влизаме. Тази стана следващата година. What? Но това да не би да е учи... What? Това е това училище, бе? Какъв е то? What the fuck, какъв то? Здравейте, деца. Аз съм ви новия учител. Как сте? Моля те! Бягай! Помощ! What the fuck? Какви сте футболни неща, бе?